Никъде съвършен, всеки става голям, като салам. Здравейте, приятели, аз съм Мики Маус, яй! И днес взех компютъра на Йондрес, за да снимаме най-якият епизод в канала му, яй! Така, аз съм Мики Маус и в момента сме в моя клубхаус с нашия главен гост, който е Соси, яй! Соси, кажи нещо на феновете! На Съси днес много не й се говори и затова аз изпълних нейната част от клиповете на Йондрес. За това беше интрото. Видяхте, Съси как ви каза здрасти, защото на нея не й се говори много. Тъй като този канал е специално за игри, е не специално, има и различни работи, както знам Йондрес, качва и други интересни клипове. Но днес ще играем на една доста специална игра. И ето, вижте я! Еха, каква очудващо интересна игра! И вижте кой е главният герой! Да, това съм аз! Перфектна игра за мен и Съси! Еми, нека започваме да играем и да видим какво представлява тази игра. Трябва да се изберем с кой герой да играем. Аз избирам едно, защото Мики Маус винаги е на първо място. Аз винаги съм първи, защото аз съм най-важния. Така, нека натъкнем първата възглавничка. И ето сега се избираме герой, аз избирам да съм Мики Маус, естествено, защото аз съм Мики Маус, йей! Избираме на ето този мап. И така, започва играта с моите други приятели, Гуфи и Доналд Дък. Така, как се играе играта? Нека видим. Падат някакви качони. Нещо трябва да цъкаме. Падат кашони и трябва да ги цъкаме. Много забавно! Йей! Така. Долу дък мисли нещо. Съси, какво ще кажеш за играта? Един от въпросите, които сигурно ще си задавате е, че как така аз съм от Disney Channel, а Съси е от Cartoon Network и ние сме най-добри приятели. Еми много бързо ще ви отговоря на този въпрос. А всъщност Съси не хареса играта и ще играем на друга игра с Мики Маус, т.е. мен. Така, а как се запознахме с Съси? Еми това е много забавна история, защото както знаете, аз не съм създаден от Disney Channel. Аз съм създаден от създателя си, Walt Disney. Той беше много хубав човек преди 100 години, тогава бях създаден аз. И това е същата история като с Съси. Съси е създадена от автора си Брадичка, който я е създал през далечната 1936 година. Така, аз съм създаден също толкова отдавна. И ние с Съси бяхме двама герои, които бяха на рисунка, създадени от двама братя. Те се познаваха доста добре и живяха в една къща. Затова ние от тогава се познаваме. И да, нашето приятелство е от почти 100 години. А Disney Channel и Cartoon Network се появиха много след нашето приятелство. Това е най-забавната история от живота ни. Та така, да преминаваме към следващата игра на Мики Маус. Йей! Започваме с играта, в която явно ще карам скейтборд. Иха, колко яка резолюция! Клик to старт. Ето кликам. Къде да цъкна? А, ето. Левел 1. Иха! Най-яката игра, която съм играл. О, ноу! Каза Мики. Не, дърво! Охо, колко интересно! Не, блъсахме се в камък. Тан-таран-таран! Йей! Много забавно. Сърчице! Ох, пак този камък или дънех. Левел 1. Какво сега? Умряхме ли? Game over. Хе, жалко, играта свърши. Нека да преминаваме към следващата игра, в която е свързана с мен. Йей, много обичам игри, които са свързани с мен. Тъй като Съси е доста добър гримьор,
Тя предложи да играем на Оцвети Мики Маус. И аз си казах, добре, това е доста интересно. И да започваме. Това е много интересно. Вижте, тук имаме картинка, по която да отцветяваме. Но аз знам как изглеждам и мога да се направя без да гледам картинката. Все пак, всеки ден се гледам в огледалото. Така, сега взимаме червено. Опа, отцветих целия екран. Е, нищо. Сега отцветяваме панталонките ми, които нося всеки ден от 100 години. Взимаме черното. Така. О, колко красив ставам! Обичам да гледам себе си. Отцветяваме носа. О, колко е прекрасно! Взимаме розово. Отцветяваме езика. Така, не знам кой цвят е тук отвътре, но ще сложим кафяво. Ето, взимаме кафяво. И така. Е, стана много хубаво! Езика мисля, че не е този цвят, но нищо на мен така ми харесва. Ма е този. Я да видим. Не, много е розов. Не ми харесва. Ще сложим ето този. Така е много по-красиво. Взимаме бежаво. Така, ами моята кожа е по-светла, все пак не ходя на плащ толкова често. Така че ще вземем по-бледа кожа и я слагаме. О, така е прекрасно! Сега да изберем хубав фон. Аз харесвам този цвят, затова ще сложим него. Йей! И така виждате колко бързо си направихме една рисунка на мен. Това е личен автопортрет, без никаква помощ от никого. Съси, харесва ли ти? Ами явно моя автопортрет е станал прелестен, щом Съси използва такива хубави епитети, за да опише моя хубав автопортрет. Еми, хора, мисля да връщам компютъра на Йондре. Все пак той трябва да се снима клиповете. И да, това беше всичко от мен и Съси. Нека се покажем двамата. И ето ни и нас двамата. Надявам се да ви е харесал този прекрасен клип. Все пак говорех аз, Мики Маус. И така, това бях аз, Мики Маус. Чао от мен. Чао и от Съси, тя много не иска да говори. Надявам се да ви е харесало и мисля да връщам компютъра на Йондрес. Чао! Идеята за направата на този клип беше на Unicorn Shine. Благодаря и, че ми даде тази идея, за да направя този клип. Аз бях Мики Маус и никога не забравяйте! Миска! Муска! Мики Маус!